Play Minecraft. И ако става дискове, аз съм Джубокс. Днес ще разцъкаме една игричка, която много прилича на Rocket League. И нека започнем. Избрах се тази количка, но нека да разгледам и също тази е пояка. Да, нека да е тази. Тигам на матч. И... О, има пикъп. Всъщност какво е пикъп? Хайк Roller. Мен ще се опитам да пикъп, защото ми е стана нещо интересно и без това най-ефтиното. А това, че... Мазна реклама. Окей. Тайна. Нищо не видяхте. Да, благодаря. Малко преди това разцъках, за да мога да разбера какви са самите. Вау, тежък лак. Тежък лак, хора. Дали това ще е първия гол? Това не. Не. Това беше голяма загуба на време. Подай ми, бро. Подай ми. Ще си вкарам в моята врата, защото съм най-големия неудачник. Булщи. Всъщност мога ли да се качеля така? Яко. Не, аз падам рязко надолу. Нека се опази. Пази, батко, пази. Там. Аз полетях. И попричих на то. Не знаех, че може да летя. Аз съм Супермен. Супер кола. Фижу. Гъс. Ако подаваш там, ще се вкараме автокола. Сега. Няма да стане, защото аз съм най-добрия вратар. Вот. Аз направих най-големия лупинг. Окей, хора, както виждате, има много скачане в тази игра. Трябва да сте много усетителни и да се вкарате сами голови, защото иначе нищо няма да стане. Окей, тръгнах добре. Добре. Това ще е първият гол в Rocket League. Не. What the fuck, защо? И ми бъгна? Окей. Гол! Не. Нека се изкараме пред нашите маки. 60 секунди ремейнинг. Ей, вкарах. Много яко. Вижте, хора, само как да заснимам. Това беше много яко. И защо? Гач. Какво има? Да падаме. Фъш. Чакай, брат. Чакай. Пинг. Не. Мамо, какъв автогол щях да се вкарам. Щях да се рева. И то като магари. Дай, батко, дай. Братко, дай падаст топка, батко. Окей, водим ги. Водим ги с един гол, който разбира се, вкарах. Това беше още един. Не.
Окей, колко коина? С 30 коина повече. Това е много хубаво. Окей. Ще изиграем още 4-5 игрички и ще свършам клипа. Сега. Комикса. Защо? Както знаете, играта сигурно е нова. Някой 100% ще се игри, защото е много известна. Аз си здравей. Отивам на матч. И пикваме да стига. Искам да пробвам това, защото е наистина скъпичко. И ако вкара, тиш няма да е лошо. Защото залагаме 4 коина. Се прави така. Маниса. Тя се трябва да играе много добре, защото искам пари. Да, искам пари. Но разбира се. First touch. Окей, направих first touch. И направих голямата грешка, че да не мога да оцеля самата топка. Аз ще го оцеля. Окей. Само не го вкарвайте. Давай. Давай, бе. Не. Аз съм най-простият. Какъв хубав гол ще да се вкарам, да си пипна топчетата и... Отивам бекъп. Сега. Оп. Буст. Пенк. Сега. Пинг. Давай, батко. Давай, бе. Гол! Не! Yes! Батко. First touch. Окей. Пак е награда, мисля. Всички се борим за топката. Обаче, разбира се, тия могат да ни вкарат за това, че трябва да паза. Окей, това беше добър опит. Окей, поне измамих тос. О, давам. Сега. Не! Трябва да се връщам. Окей, поне направих нещо. Мисля, че това се брои като плюс точка. Не знам. И в момента мисля, че сме сами. Еге. И както виждате, играта не е от най-добрите смисъл. Графиката не е както трябва смисъл. А както виждате на рафти, например, много по-хубава. И на други игри, например, на компютър смисъл. Уау. И за това, че аз бих посъветвал поне да направят по-добре графиките. Защото така не може да се продължава и
да направят по-лесно да се вкарват. Go. You got destroyed. What? Това е малко тъпо. Хора, пишете долу или просто лайкнете клипа. Дали искате да продължавам да снимам на тази яка игричка, защото според мен и да не искате, аз ще си играя. Защото наистина ма кефи. 60 seconds remaining. Я се труда да вкарам. Или в моята врата, ако може. Да. Само в смисъл не искам в моята. Окей, те защо целуват ли са, блъскат ли са? Айде отдолу на... Да. Ще се към тременик. Ой, не, батко, не, аз съм най-големият тъпак. Ще видите. И се набият. В момента съм на загуба с 100. Окей, хора, ще играем още един матч и мисля да спирам клипа. Този път ще е матч и като за край ще отидем пак на пик. Тронолололо. Направих фърст тъч и още леча като Супермен. Уау, това е супер. Това е силата на Xbox. Много добър. Вземете фърст тъч и просто направите и така. Вие правите някой. Просто също правите и така. И след това не може да учите топката, затова се връщате за нея. Е това те като се опитват да ти вкарат гол, ти просто правиш бам. И така ти облъскват топката. Твоят играч, докато се бори, се изправи и да получи топката. Намира нови фикс бъгове, като не може да слезеш от смотаната стена. И тогава намираш пътя, в който може просто да вкараш. Ама като съм големия ноут, нищо не мога да направя. Учи го. Спасих. Добре, хора, сега съм вкарал от 3 мача 3 гола. Да, 3 гола и няколко спасявания. Всъщност това ми е първото спасяване.
О, пак я спасих. Ще да вкарат. Това е много скучно. Наистина, много скучно. Ой! Разреших една количка. Yes. 60 секунди. Ремейнинг. Ще ми вкарат, бе, батко, пази тази топка малко. Маля, как ме завъртяха. И аз даже не го усетих. 30 секунд ремейнинг. Трябва да вкараме още един гол. И това беше най-голямото върчене. Уау, този бъг трябва да го фикснат. И то яхата, защото вместо да се прави буст, аз фърча. И сега... пак не можах. Бам! И да, хора, това беше всичко от мен и бай!